Здравейте, приятели! Казвам се Димитър Димитров, управител съм на Like Home и недвижими имоти. Нашата история е следната. Преди 6 месеца се сблъсках с това да си правим наш сайт и ползвах услугите на две фирми, които бях крайно разочарован, даже меко казвам разочарован, като случайно в интернет се прозорових и намерих Max Progress, като се консултирах с тях, направиха ми оферта и след това ми направиха ми предложение общо взето и изготвиха един сайт, който нас ни удовлетворява напълно, като ние ползваме и тяхния софтуер, не само уебсайт и още няколко тяхни продукта, като сме изключително доволни. Изключително доволни сме от тяхния начин на работа, изключително доволни сме от тяхния подход към клиента, бързата реакция и всичко това, което искахме, го направиха, даже надминаха очакванията, които имах аз като цяло. Другото, което мога да покажа, това е нашия сайт, като сайта е страхотен, с всичките му функционалности, търсачки, абсолютно всичко работи перфектно. Препоръчвам услугите на Max Progress, наистина професионалисти.